Здравейте, приятели! Показвам ви за продажба един малък двустаен апартамент с камина, който се намира в комплекс Уинслоу, съвсем близко до ски лифта на град Банско. Апартаментът се намира на последният етаж. Това е коридор, той е доста голям. Тук могат да се правят голям коридор, портманто с шкафчета за обувки, има предостатъчно място. Тук е и банята. Сега ще покажем първо холът. От тук се влиза в него. Има скосявания, разбира се, на последния етаж, но апартаментчето е доста прилично, доста симпатично. Вижте каква голяма хубава кухня имаме монтирана, напълно оборудвана. Има си абсолютно всичко, като тук място за храна е доста голямо и побира спокойно една маса за 4. Тук са футиолите, дивана е сгъваем и, както виждате, има и страхотна камина работеща. Показваме я отблизо. Този прозорец гледа на юг, така че общо взето около обяд тук ще имаме слънце, след малко ще изгрее, още е рано сутринта. Ще покажа кухнята от този ъгъл, ето камината, малко тясно, но напълно много комфортно за хора, които обичат да карат ски. Искам да кажа, че апартаментчето няма балкон, това също е важно да се отбележи. Тока е битов, имаме си отделни партиди за ток и вода. Сега ще покажем банята и спалнята. Банята е малка, с душ кабина, комфортна, пълно достатъчна за едно малко семейство. Спалнята пък за сметка на това, вижте колко е просторна. Тук спокойно може да се сложи още едно легло или голям гардероб. Ето тук. Така че един голям гардероб или още едно малко легло спокойно влизат. Спалнята гледа надолу към вътрешния двор и паркинга. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео.